Окей, привет! Сега се изпълням за една компютърна игра. Цар се казваше, при която българска компютърна игра, не знам кои са я играли, и се строят крепости, изграждат се малки градчета. И сега успях да стигна и до Траянови врати, се казва, и Стесос, разбирам, че е другото име на крепостта. Тя е в Средна гора. За първи път идвам. Да видя какво е да се види такава крепост. Стените са... Вау, сега само си представям колко са дебели стените. Значи това е по-голямо от мене. Е било. Има си вход и пътеки са оформени. Малко се поддържа. Виждам. И едно от хубавите неща е, че наоколо само зеленина и птички пеят.